Да, точно така. Това ми е вкусно. Намерили съм село Кости. Преди да атакуваме светилището Света Марина. Да, е фурна при Сашо. Ма то се вижда на Сашо и тук горе. На Сашо Бургазията, с него ли говорите? Да, където тук храни джип сафари. Да, дето храни нашото джип сафари. Вашето ли го храни? Да, ние сме ходили при него. Ние го познаваме от преди да си тук на къща. Пресичаме Велика и се устремяваме към Света Марина. След това дойдохме още един път. Сложил си един... Лентите за глава за тенис, дет се слага. Сложил си една лента за тенис. Сложил си на кучето си вързал, не знам си какво си. Опи си ръкави. И чете и се чуди какво да прави. Към съм да клипна си лента си сложил. И тя това за тенис, която той обозначил, че трябва от нея да ходим вдясно. И трябва да се движиме към кльона. Не. Ага. Добре. Не, чакаме да изкочи първо един поземер, който ще мака ръце. Някой иска ли подкрепление? Трябва някакъв сладкишил. Е така само за подкрепление. Я раздайте. Много отрано се. Нашите удачи. Подкрепленията. Пасто ще ли се види за... Искате на връщане, ако искате си. Не, ти до 10-та Марина не може. Няма, но дома ще сляга, нали? Дома не може да стоиш. Не мога. Стоиш някъде на... Е, така е Някъде най-щастлив. на километър и половина. Сега, значи от тук минаш в ляво. Има едно разтворение така, има един... От нашия двор във Велика е глина ужасна. Тук ме е твърде опро. Не, звъзка да ми е развързана. Кажете вашето впечатление от... Чудесно е! Ако не беше толкова кълно. Който има обувки за 15 лева? Който си има обувки за 15 лева? Ой, добре. Защото необичайно малка рекичка. Ой! Соня. Абе, така. Първата почивка. Няма никой. Сега, това тук е било с тераса, тук са играли хората. Това е единствения нощен празник. Нощен. И как се стигали до тук? През деня, бе? Ето е празник. Снето някъде и после... Значи от тук... Бубе, ти как стигна? През пивът си отива. Единственият достъп е тук поклетни дере. Има на влог. Привела една мила, сега мога да видим, но сега ще мила. Но тук се вижда, значи тук идват към дименсия и
Камила, Кладара, Сливарово, населените места. Тук горе, къде справихме колите, това са били все коли, големи родови, родове, Буковци, Ангеловци, това са славянски. Аз са живели горе. Да. Единствената икона, която е с животни. Иконата беше в църква да Славяно и Света Марина е седнала им на скутер. Значи на времето двора е бил много по-малък. Не е какво да направи. Внимавай, не тичи като камъни. Ще подходиш, ще паднеш. Гледай къде си. Моли да се хлъзне, само не май. Не се тичи като камъни. Мокри камъни. Дай да извади същичките. Само един човек според мен може Ако да реши мине. някой Това да е минава, стилен. искам да ми кажете да излязам от другата страна да го посрещам. Излезе. Защото... Браво, Яна! Айде сега! Банката беше тук. Аз в началото не вярвах, че ще има. И не ми беше трудно набиране. Там има кал, ще падне.